Здравейте, градинари! В разгара на градинарския сезон все по-често срещаме една боболечка. Както при вас, така и при нас виждаме миризливки. Понякога дори по двойки. Обичат се животинките, какво? Еми, обичат се, да. В днешния филм светлината на прожекторите ще бъде насочена точно към тях. Ние сме Петър и Албена и отново сме в градината. Лятото е в разгара си и всички ние се радваме на слънцето. Земята е топла и уютна и приютени нежно в нейната прегръдка зреят плодовете. Това е период на радост и удовлетворение за всички градинари. Елате с нас в нашето приключение. Допреди да имаме градина, въобще не обръщах внимание на миризливките, просто миришеха лошо и това беше всичко, което знаех за тях. Влизаха ми в апартамента, заравяха се в саксиите, някъде бях прочела, че не хапат, не драскат, да, и така нататък. Да, знахме, че са доста безобиднички, да. Такива, освен на обаче неприятната миризмичка, която така издават, а това е при тях е някаква защитна реакция, да. Това е основната защита всъщност, защото те... Еми те не хапат, не нападат, да. Да. Така се пазят, като се усетят заплашени или от нещо се стресират. Пускат някаква дъщица. Обаче в градините са ни малко така, ни идват малко неприятнички, защото имат свойството да се хранят с листата, с стеблата, с плодовете. Дори и с корените някъде чух, че се хранят. Ние миналата година имахме, но те всичките се настаниха в лехите с кейла и там си ядяха, имаше за всички, въобще не нападнаха нищо друго. Правяха си дупчици в кейла. Да, но сега видяха ние домати, които предполагам, че ги е боцнала миризливка. Те са активни от ранна пролет до късна есен тези животинки, но сега в август месец, сега сме началото на август, явно им се почва размножителния период и те стават доста по-активни. Много градинари се оплакват от тази напаст в градината. Основно, когато ги видите, че са напаст и че имам много от тях, вече късно нищо не може да направите и трябва да пръскате с някакви препарати. Повечето препарати, доколкото четах за борба с миризливките инсектициди, са от клас 2. Което е сравнително така опасен, не толкова безопасни. За хората ли е опасни или за пчели и такива? След малко ще кажа за един препарат, който пише, че не е опасен за пчели. Въпросът е, че тези препарати имат някакъв карантинен срок. Химическите препарати, инсектициди за борба с миризливките, те не се влияят от всякакви препарати. Точно в момента ние трябва да си береме продукцията. Почва да зрят домати, краставици, взимаме и не е много удачно да пръскаме неща, които имат някакъв карантинен срок. Една седмица, две седмици и така нататък, защото не може да си изядеме нещата в този момент, когато са напръскани. Да, така е. Той има и някакви такива методи, примерно с такива, едва ли не от кухнята неща, които вършат работа, оцет, сода. Може би това е по-удачният начин, ако имате така нападение на миризливки много активно в този период и понеже не обичаме да използваме химически препарати в нашата градина, защото от една страна не гоним някакво производство или свръхпроизводство, искаме това, което да ядеме, си ядеме в градина, си откъснаме, да знаем, че е без препарати, не използваме препарати. Прочетах всъщност за ефективен препарат срещу миризливки, Нимазал се казва, сравнително безопасен, сравнително безобиден за пчели, за хора и така нататък. Ако наистина имате някаква напаст в момента и нашествие, искате да ги махнете, използвайте го. Има един куп препарати, които сами може да си приготвите. В момента Бени ще ви каже за тях. Ами това, което върши работа и можете да си направите, и то е много лесно. Сещам се за едно, което люта чушка, една люта чушка, 5-6 килитки чесън. Това всичко се нарязва на ситно. Сварява се в около 2 литра вода. И с това нещо пръскате, когато истина, разбира се, и успешно ги гони миризливките. Хладно вечер, ама трябва да се пръска по-често с тези. Да. През ден. Бабините. Също и с содата. Една лъжичка сода, да речем чайна лъжичка сода в 3 литра вода. Водата пак трябва да е гореща. Разбърквате, разтваряте содата хубаво. И когато истина, пак пръскате и пак през ден. Всеки ден през ден. И така горе-долу се спасявате от тях. Ето тук сме имали нападение на миризливки. Все още се вижда понякога нагоре-долу. Сега ще ви обясним защо тук. Всъщност тази година в една леха ги виждаме основно. Да, ето тук долу. Ето тези тук поражения. Едни петънца, които в центъра имат по една дупчица.
Вероятно това са пробождания от миризливки и по някой друго листо има подобни. И в този случай ми прави впечатление, че домата остава толкова голям, колкото когато е бил, когато е боцнато от миризливката. И направо почва да зрее. Някои са окей, нали? Въпреки, че са боцнати от миризливката, стават за ядене, но някои направо вътре са целите на едни такива бели жили и просто не става за ядене. Миризливките използват едни хоботчета. Да, те впръскват някаква тяхна си течност, която разгражда мястото, което обработват. То става на каша и го изсмукват. И го изсмукват, да. Не е отровна са хората. Просто неприятна са. Да, миризливката също на много места я нарича смърдливка, а ти каза вонещица, но вероятно е вонещица. Тук вече не сме сигурни. Но значи смърдливка, миризливка. Миризливката е културно казано, смърдливката е... Да не ме е казано смърдливка, че така ме погледна. Абе като цяло е гад мръсна. Миризливка, смърдливка, вонещица, вонещица и гад мръсна. Ние си я наричаме гад мръсна основно с нашата градина. Сега тази година имам по-малко, може би заради дъждовете, може би заради нещо друго. До година обаче може да има страшно много. Това, което ни направи впечатление в нашата градина, че миризливките основно нападат две неща. Е, добре, да, защо говориш за миризливката и мен си ме сложил да ме покажеш? Аз съм се парфюмирала, нагласила, той миризливката и аз, нали, миризливката. Значи, да, Обенка, отива тогава. Хубава. Благодаря. Те извиня, че те прекъснах, ето сега можеш да кажеш за миризливката. Да, миризливката. В нашата градина напада основно две неща. Предпочита, тя напада може би и други, но основно предпочита манголт. Даже ако се разтърса, ще намеря... Ето ги, вижте двойка. Ето, и то, пак по две. Каква двойка, виж, която се обича в момента. Ох, Боже. Добре, това е 18+, не знам дали да сложа. Ето двойка миризливка, които се обличат. Да. Така. Та основно миризливките обичат манголт и кейл. Сега това, вероятно, не са ви любимите продукти за... Ето, вижте. Вижте. Ето за каквото говори Бени. Ага, дето, да. Ето тук са си хапнали. Но дупчет. Ето. Ето още една, чудесно. Може да отидеме при кела, може да не отидеме. Обаче виж какво ми прави впечатление. Тук по-малко поражения, нагоре вече няма. Сещаш ли се защо обаче? Нагоре няма, мела да видиш. Я покажи. Само си довърша мисълта, Бени, докато ни води. Обичат манго и кел, така че за следващия сезон, ако имате нападение така от миризливки и не искате да пръскате сериозно с някакви препарати, дали купени от магазина, дали направени, може да предотвратите и да изгоните миризливките, просто да не ходят във вашата градина. Кел и манголт, някъде из лехите, е много добра идея. Ето там има кел, както виждате. Вероятно и тук при доматките имаме кел, но сега Бени ще ви обясни какво да засадите в градината, за да не идват. Ами ето където миризливки. Са чисти доматите и не са набоцкани от миризливка и не са изядени, имаме ето небезизвестния невене тука. Невена пази от много неща, в това число и от миризливки, и то доста успешно. Не обичат миризмата му, не ходят при него, плюс това невена привлича едни диви оси, които всъщност се хранят с миризливки. Точно така. Те си снасят на едно и също място яйцата с миризливките, нали така беше? Да, и те като се излюпат, просто изяждат миризливките. Другото нещо, което мирише за мен поне до сущ на миризливки, е ето тази подправка, която се нарича кориандър, да. Тук нещата са още по-добре. И може би самите миризливки я оприличават миризмата на себе си, на опасност. Да, на опасност и бягат от кориандъра. И тук, освен че са пораснали доста големи, почти няма поражения. Въобще тези миризливите неща, нали, някои хора казват течен сапун, веро, в голямо количество вода, малко се капва от това нещо и се пръска. Това са тези подръчните средства, които не са вредни.
Ето, тук пак имаме кориандър, хубави, здрави, едри домати, не нападнати от миризливки. Там долу, където сме сложили манголд в лехата с доматите, всъщност има миризливки. Ама там няма друго. Няма нито... Няма нито невен, нито кориандър. Вен, сега това вече ще го знаме за до година. Даже ми прави впечатление, че там, където имаме босилек, примерно, също няма. Значи всички миризливи неща, запомнете ги, слагайте подправки, цветя. Чесън. Значи бягат от чесън. Не обичат миризма на чесън, не обичат миризма на хрисантеми. Да. Хризантема също бягат от хризантемата. Правете си лехите шарени и слагайте тези... Так му есента ще бъдат красиви с хризантеми. Друг метод за борба за прогонване на миризливки. Малко брутален така ми се струва, да съберете миризливки колкото може повече, да ги умъртвите някакси. Да, аз това също много страшно. Докато ги умъртвявате, някаква страшна миризма. Не знам точно как. Тако, да ги изсушите миризливките и ги стриете на прах. Не да ги изсушат, трябва да ги накиснат във вода хората. Аз мисля, че трябва да са миризливи още. Ама аз разбрах, че трябва да се изтрият на прах. Не знам, аз разбрах, че трябва да се щукат, да се смачкат, да се накиснат във вода, да преседят 24 часа. Кой е разбрал, накисва се вода, преседят 24 часа и става миризлива вода, се пръскат доматите или плодовете, зеленчуци, там каквото го нападат, защото те не нападат само домати, нали, те нападат и примерно ябълката. Да, да. И по този начин тази миризма, която се носи от напръскания домат от растението, ги прогонва, защото това за тях е знак на опасност. Също някои хора ги събират така, както колорадския бръмбър, нали, като видят, че има яйца, нимфи, ларви, и ги събират и ги изхвърлят надалече, дават ли какво палят. Да, спале, няма значение. За вкъщи някаква статия четах да се с пръхсмокачката. О, не. Обена ще ви разкажа за пръхсмокачката. Това беше такова брутално преживяване за мене, като смукнах една единствена миризливка с пръхсмокачката и реших така, нали, да си доизчиста стаята. Докато направя това нещо, така се разсмърдя, ма толкова силно и мощно, защото просто ужас някакъв на мен, чак ми при уша. И всъщност от тогава я още повече ненавиждам тая миризма, макар че в началото ми се струваше, че мирише на нещо средно, на все едно загорял тиган с мазнина и сте го накиснали с ароматно веро и някакъв ето такъв аромат. Одолавя се някаква... Обръщение. Да. Някаква жилка на нещо приятно миришещо и нещо просто отвратително миришещо. И така. Не ги смуквайте с прахосмукачка, не ги смачквайте. Аз вкъщи, като видя миризливка, като чуя нали, това тромаво жужене, дето се чува, взимам една салфетка, намирам я, хващам я съвсем леко и я хвърлям през балкон. И това е. Така вкъщи. Но иначе често си намирам по саксиите. Аз вкъщи имам много растения стайни и те си се завират там да си зимуват. Така правят. Завират се и в градината да зимуват. Тези топлите ви места в градината, например компостера. Компостера, между другото, е един много такъв капан за вас, защото той зимата поддържа някаква по-висока температура и там се крият някакви гадинки, които на пролет излизат. Вредителчета, така че един голям компостер зимата може да ви бъде приют за тези неща. Като миризливките, попълното прасе също търси начин градините да се скрие. Трябва да са чисти от бурени, от плевели, от останки, от растения, които вече сме премахнали. Просто трябва някъде... Трябва да са чисти градините от бурени. Да, компостера, за това как да се отървеме от тези гадинки през зимата, дето спът в компостера и може да ги елиминираме, ще говорим през зимата. Между другото, защото точно когато дойде момента за това. Да. Имаше нещо и аз си спомням, че миризливките... нещо ми разказваше. Миналата година бяха напаст, много. Спасихме се благодарение на Кейла, да ви кажа. Тази година са малко по-малко. До година ще видим как ще са, но това е нашия съвет. Засаждайте си растения, които ги гонат. Не чакайте да дойдат при вас, за да почнете да се чудите как да пръскате и да ги унищожавате, защото трудно се убиват наистина с препарати химически. Тези рецепти бабините, които ви каза... Да.
Бени има са... най-различни и са ефективни. Те са ефективни, те не ги убиват обаче. Не ги убиват, те ги прогонват. Знаеш какво ми прави впечатлението? Долу, където имаме леха с риган и с мента, там няма нищо. Няма никакви такива, не само миризливки, нищо няма. Нищо не ходи там. Значи мента, риган също върши работа. Мащерка някъде. Е, тук имаме мазия, да, много мъничка. Не знам как. Или това беше от нас за днес с боболечките и по... конкретно за миризивките. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре, абонирайте се с канала ни. Споделете с приятели. И до нови срещи. До нови срещи.